Кухарния университет. Иначе аз днес съм дошъл да ви показвам, демонстрирам и вдъхновявам как се работи с бази данни по модерния, съвременния, готиния, лесния начин, именно с фреймворци за Object Relational Persistence, ORM, ще разгледам Entity Framework, но други са някакви подобни. Аз казвам Светлин Наков и съм така вдъхновителя на софтуерния университет. Сигурно сте чували, може да сте чували за софтуерната академия на Тилери, преди това имаше още няколко академия, въобщето съм човека, който много страшно съм бунтува срещу образователната система, намесва се, променя, може би следващия ни голям проект ще е училищната образователна система. Говоря за софтуерната индустрия, но нека да стигнем до там. Какво правим? Ние обучаваме програмисти, но ги обучаваме по як начин, по начин, по който наистина обучават и след това ги пращаме да работят във фирмите. Те всъщност запайват основно при нас. Имаме нов курс всеки месец, който е абсолютно безплатен, може да се кара присъствено и онлайн. В него се приемат така основите на програмирането. Правим го вече в няколко града, надявам се и в Бургас да успеем да го направим някой ден. Това зависи от много неща, най-вече дали ще си намерим зала, където да се случва всичко това. Ще ви покажа сайта softuni.bg. Най-готиното е, че ако традиционните университети, школи и подобни обикновено правят прием веднъж годината, ние правят прием 12 пъти в годината, което означава, че ако сега изтървете на 13 юни да се запишете да учите безплатно програмиране, може да се запишете юли. И след това, мисля, че август няма да правим, защото е малко куцата месеца, но след това ще наваксаме. Та, ето от тук са кандидатства. И какво се учи в началото? В началото се учи ето този курс Основи на програмирането. Този курс в Основи на програмирането учи на начални неща. Неща, които може би хората от залата вече знаят, вече са минали, неща като променливи, работа с цикълчета, писане на конзолни приложения, работа с битове и битови там маски и подобни неща. Та, бре, интернетът ни е супер бърз, нямаме нужда явно от него. И след това приемния изпит в софтуерния университет е по програмиране. Влизате в една зала, давате си 5 задачи, варите си лаптопа, пишете, събитвате, реал-тайм получавате точки. В смисъл, системата ви казва, менеджер ви казва, тук имаш 60 точки, тук имаш 100, имаш право на втори събмит, на трети събмит, пишеш и накрая, ако докажеш поне начално ниво в програмиране, едно минимално, поне да може да пишеш цикли и инфове и такива неща, имаш право да учиш при нас. Тоест, ние не приемем всички, нормално. Към момента имаме 1380 студента, говоря хора, които са взели приемни изпити, са или първи курс, или втори курс, или трети курс. Имаме три курса за около година и половина и извъртяваме една много сериозна учебна програма. Това е между другото първият курс. За всяка тема имаме видеа, имаме домашни, имаме слайдове, имаме форум, в който интересното за форума е, че получавате отговор. Почти гарантирано. Не знам дали много от вас сигурно са питали в форумите, като питат тъп въпроси им се смеят често пъти и такива неща. При нас, като питате, получавате отговори, което е нещо много ценно и обикновено в рамките на минути. Едва ли някой път ще се забави до следващия ден. Ето, примерно сега, някой е питал за exception handling, някакво число, нещо там е въвеждал, казал, ето, той е код, се опитвам нещо да направя и е получил отговори с решения. Тоест, ние имаме не просто едни хора, които се събрали да обучават, а цяла една общност, която е цяла една такова community, която се занимава с програмиране. Хора, които всички те учат едно и също общето, някои са по-напред, някои по-назад и си помагат. И дори ние това не възнаграждаваме. Част от оценката в нашите курсове се измерва с това колко помагаш на другите. Защото аз вярвам, че хората трябва да си помагат и така става развитието в нашето общество. Образованието е безплатно, образованието е отворено, това да видяхте всъщност. Винаги се шегувам, че ема и ти видяха от нас, защото ние правихме безплатни курсове и качвахме много преди YouTube да стане толкова популярно. И в един момент се появи нали, разни такива като Khan Academy и подобни, нали, и ни казаха, изкопираха.
Не знам дали е било така, може би сме вървяли паралелно, целият свят е към отворено образование. Нали? Тие, всичките инициативи и EDX и подобни, знаете ги, с отворените курсове. И ние сме така, дори сме направили една фондация, Софтуерен университет, и цялото учебно съдържание за момента към 20 висококачествени курса с видеоматериали, с домашни, с проекти, с туториали, с лабове, с упражнения, с какво ли не, са абсолютно безплатни и даже и софтуни някой да го купите ще останат безплатни, защото са в фондацията. Просто сме ги разделили. WordPress работят по този начин. Но има фирма, която разработва продукта и фондация, която държи обаче правата, която не се продава. Добре, какво още иска да ви покажа за форума, ви показах. Сега, ако някой се интересува от дипломи, което е допълнителна услуга при нас, може да си се запише или в MTM колежа, колеж по маркетинг и търговия в София, или в Варненския свободен университет, или в Бургаския свободен. Системата е много простичка. Значи, учиш при нас за знания, за практика, за работа и така нататък, защото имаме и над 60 фирми в писмен вид, които търсят хора при нас, включително и 4 немски фирми. И паралелно записваш в университет партньор и по документи си студент при тях. На практика си студент при нас. Учиш при нас и един път годината ходиш на приравнителни изпити. Забранено ми е да давам повече детайли, абе след думи ти признават оценките. Но това официално те изпитва, защото иначе не е законно. Да, вече дава излишна информация, но това се записва, няма проблем. Та, в крайна сметка, получавате и бакалавърската диплома, ако искате да имате, но тя е екстра. Само 10% от нашите студенти, които, нали ви казах, към 1400 човека актуални в момента, тръгнаха по този път, защото не намират стойност. Нали? Или вече имат диплома, или са се объркали, са записали в технически и искат да го доискарат, или просто не искат изобщо да имат диплома, той е живот. Искам да покажа специалности, всъщност учебния план, това е най-интересното. Какво се учи при нас? Започва се с основи на програмирането. Само да пусна един зумър. Това е абсолютни основи. Това е курса безплатния, който го правим в София, Пловдив и Варна за момента. Надявам се и в Бургас един ден, ще видим, ако намерим партньори местни. След това продължаваме с по-дълбоки основи на програмирането. Тук са вече матрици, паралелно програмиране, има работа с функционално програмиране, разни такива готини неща. След това в дълбочина обектно ориентирано програмиране с всичките му парадигми, там наследявания, полиморфизъм и доста други неща. След това превключваме върху Java и Linux. Там ви махаме Windows от машините, щапваме през ръцете, който има Windows, забранено да се ползва по време на този курс, и здраво Java, Linux и Eclipse. Да, има и лекция как да си инсталирате Eclipse, защото не е много лесно. Няма инсталатор, само да ви кажа. Така, следва курса по качествен код, който е вълчен на това как да пишете макадърно. Много фундаментален курс, който е общо взето човек трябва да има 10 години опит, за да стигне по метода проба грешка до тия неща, на които там ще ви научим. Говорим и за test-driven development, и за процеса на разработка, и за unit testing и такива неща. И паралелно учим teamwork and personal skills, където хората ги събираме, в началото ги интегрираме като екипи, след това им даваме технически средства, научаваме ги да работят в GitHub, да правят project management с някакви системки, да си дават и шута, да си ги затварят, да си репортват бъгове, да си къмитват, да си мържват промените, да си правят конфликти. Въобще екипният дух доста сериозно го развиваме и това е фундаменталното ниво, фундаменталния модул. Следва един от двата модула, като четно 6 месеца правим единия модул, нечетно правим другия. Единия модул ни е бекенд, където учим сериозно база данни. Днеска ще ви покажа една част от една тема от един от тези курсове. Тоест, да, направим една хилядна от нашия учебен материал, който ще научите там, днеска ще го вземем. И това е този курс Database Applications, който говорим за ORM Frameworks и как да пишем ефективно Database ориентирани приложения. След това имаме курс по Web услуги и Cloud, пишем REST APIs, разработваме сервер-сайт технологии, нещата, за които Влада ще ви говори след мене. Пак той е се опитал да смели целият курс в един час, нали, нещо, което е невъзможно, но пък ще го запознае за какво става дума.
В Web Development Basics учим PHP и Web Development, правим, само че учим Web Development на по-ниско ниво и си правим собствен фреймворк от нулата. Тоест учим са, какво има в HTTP хедерите, защо го има, как работят кукитата, как работи логина, как работи даунлоудването на файл и въобще как работи MVC и структура, така се направим дели, контроли, ревюта, защо са необходими, как работи Ajax-а, как се интегрира JavaScript от страна на клиента с сървърни услуги и така нататък. И последния курс ни е по MVC фреймворци, в случая учи MySpanet MVC, който сега покрай Open Source ще дръпне още повече и ще се наложи вероятно като най-популярния в света. Та, следващия семестър или може би предходния е Web Frontend. Там става въпрос за HTML и CSS в дълбочина с правене само. Може да видите изпита какво е, дава ви се картинка и трябва да стане на сайт. И това е една задача от 4. И това го правят общо взето 90% от хората. В смисъл научават, няма бягане. Курса ли е в дълбочина с Bootstrap, с CSS фреймворци, с по-сериозни неща, накрая има малко WordPress, да си направим собствени темички, плагинчета и такива работи. След това се включва JavaScript. Ама JavaScript не е така да напишем скрипт 10 реда, говорим да пишем яко JavaScript с съвременни фреймворци, с Single Page Application, с Ajax, с клауд-базиран бекенд, всичко това го правят хората. Може да разгледате какви проекти сме им давали, нали? Но общо взето във втория курс правят игра. Игра на живо, работеща. Вчера имаше защити в софтуни и бяха направили игри. Примерно едната игричка беше, там бягаш и извънземните гонят и ти ги стреляш и това го бяха направили 5 човека, които на четвъртия месец от своето обучение. Общо програмата ни е около 2 години. Това за мен е абсолютния, ама минимум от време, за което нашата професия може се научи. Ако някой си мисли, че може се научи за 3 месеца, да ходи да става готвач или нещо, или волонтьор или нещо друго, не е това случай. Казвам ви го, занимавам се с обучение на програмисти вече 15 години. Само това правя основно. Почти друго не правя. Нали, общо взето от ученик съм почнал, но по-сериозно от университета. Та JavaScript го учим на много дълбоко ниво, учим Angular.js, правите Single Page Application, курсове имаме проект, примерно е сайт за обяд, където отиваш, пускаш обяд, продавам си колата, качваш снимки, уния ти отговарят, след това идва админа, изтрива ти обявата, и това нещо работи от А до Я. От нулата до края на курса, това го правите и го имате в портфолиото. След като завършите софтуни, ако го завършите, защото само 30% успяват, за съжаление, борим се да вдигнем 2%, вие имате 2 години стаж. Ако сте забелязали в обявите за работа, търсят, абе, те да имаш поне една-две години стаж. Не сте видиш, виждате. Вие реално го имате. Да, не е професионален стаж в фирма, но реално го имате с проекти за гърба си, истински. Добре, това беше рекламката. Имате ли въпроси и въобще някакви неща? Има бутон кандидатствай. Абсолютно безплатно е да кандидатстваш, да учиш първия курс, ако ти хареса, продължаваш. Ако си одобрите, учиш безплатно и напред, само ще трябва да си в топ 10%. Ако не си одобрите, ами с пари и ние от нещо трябва да живеем, плащаме заплати на 12 души в момента и плюс знаем за сграда и още 150 неща. Така че това е... Ами добре, радвам се, че успях да ви представя, понеже ме помолиха. Сега да минем за ORM фреймворците. А, има въпросче. Да, върху университет има ли безплатни материали в интернет? Въпросът има ли безплатни материали? Няма не безплатни материали. По какво ти трябват безплатни материали? Примерно, ето ти, да кажем, интересуваш се, да кажем, от база данни, отиваш и си намераш курса по база данни, цъкаш се едно от изданията, да кажем, от юни, това е предстоящото, предното, и ти трябва, примерно, въведение в MySQL, отиваш и си гледаш видеото абсолютно безплатно в YouTube, дори не ти иска регистрация и не ти взема имейла, за да ти праща за това. Това, което в момента се говори, също аз ще го кача и ще е там,
Имаме там към 2000 видеа, мисля, че вече, но няма да ви стигне живота да ги изгледате, защото скоростта, с която продуцираме ново съдържание, е по-голяма от скоростта, с която ти можеш да гледаш. И да учиш, така ще трябва да си избереш едно от нещата, в което да фокусираш. Ами да, ние имаме три пъти седмично семинар, в който каним човек от индустрията да разкаже нещо, да покаже. Прямо вчера имахме за Android разработка. За вчера имахме за, какво беше, за soft skills. И така нататък. Интересно е, в цялото съдържание е безплатно. Аз това и споменах, че ние сме едновременно фундация, едновременно обнем. Ние сме РУС, затова ни издаваме бакалавърски дипломи, но пък имаме партньорство с университети, които ни издават бакалавърски дипломи, така че човекът поиска и тая страна да се да угоди на мама и на тати, няма лошо, нека да положи още малко усилия. Други въпроси имаме ли? Нямаме други въпроси. Добре, нека да се върнем към нашата тема. Темата, за която сме събрали, е да поговорим малко за база данни, малко за това как по ефективен начин, по лесен, готин начин, от език на програмиране като C-Sharp и Java и PHP, като високо ниво, може да чувъркаме от базата. И разбира как да си пазим данните в нашето приложение. Колко от вас са бачкали с база данни по някакъв начин? Прео MySQL. Колко от вас не са чували, не знаят какво е прео Foreign Key? Всички знаят Foreign Key? Двама не знаят, добре. Няма да мога да обясня напълно от нулата, но ще се ориентирате с две думи в така релационните бази от данни са ползват таблици. Сега напоследък има и MySQL база данни, където не са ползват таблици, но те още не са навлезли чак толкова масово. Така че в основния дигитален свят през 2015 година се ползват таблици. Данните се съхраняват в таблици, има връзки между тях и за да може това нещо от C-Sharp да работи с него, се ползват ORM технологии. ORM идва от Object Relational Mapping. Аз днес ще ви покажа на живо Entity Framework, което е на Microsoft, официалната технология за ORM, за Object Relational Mapping, и ще ви покажа разни неща, като как да си мапнете базата и да си работи с C-Sharp класове, как да добавяте ред в базата, как да изтривате редове, как да променяте, как да екзекютвате Native SQL, по-нататък ще говорим и за Hot First технологията или как като имате вече един обектен модел. Тук приемам, че сте чували за обектно ориентирано програмиране. Ако не сте, колеги, 2015 година сме, чуйте. Намерете начин, имаме прекрасен курс в Софтуерния университет за това нещо, но няма в момента, почти няма език, който да не е обектно ориентиран. Дори JavaScript, който се водеше функционален език, го направиха от новата версия обектно ориентиран. И има класове обекти и наследяване, защото просто така работи софтуерния свят. Но това е едно отклонение. Ще говорим за Code First. Как всъщност първо си направиш данните да ги опишеш в C-Sharp и след това да штракнеш с пръст да кажеш вкарай ми ги в базата. Нещо, което нали, Python и Django го правяха още преди 10 години, беше революция, сега вече всички го правят, всички ги прекопираха. Нали? Може би сте чували за Ruby on Rails, за Python и Django, някой чувал ли? Окей, добре, в момента SPNet MVC е най-доброто от тия технологии, направим малко по-цивилизован. Така мога да ви го обясня, но няма да ви говорим за него, може би за част няма ще ви говоря Вали с лекцията за Web API. Няма как да науча на ASP.NET MVC за много бързо време, защото това е голям фреймворк, тежък, разчита на много неща, затова сме взели само едно парче от екосистемата и това е частта, която е насочена към работа с данни. И така ще поговорим за това какво е ORM технология, какво представлява Entity Framework, една от тези технологии. Има и други, например Hibernate, може да сте чували в PHP, има Eloquent, ORM, има и в другите технологии някакви. Примерно има Active Record в Python и подобни неща. Ще говорим за Database First, т.е. как като имаме таблица, база с таблички, да си генерираме C-Sharp класовете и си чувъркаме по данните. Ще говорим как да правим основните операции. Те са по принцип търсене с някакви селекции, проекции и подобни неща, филтриране на данни, търсене по някакви критерии, излючване. Другите са апдейт, да променяш данни, delete, да триш и insert, за да добавиш. Това са CRUDs. CRUD, CRUDs операции се наричат. И след това, ако остане време, докъдето остане, ще поговорим малко за Code First, по-съвременния модерен подход, при който може да ползвате и те наречените автоматични миграции, т.е. пишете си кода,
и това нещо директно се пресиства в базата. След това променете вашия модел на данните, преодобавяйте още класове, добавяйте още колонки, трите някои колонки, сменете схеми и DBMS схемата автоматично се апгрейдва и мигрира. Това е по-трудна част и хора, които те първо навлизат в тези проблеми, няма да ги разберат, защото трябва да сте се щупили главата с ли ръчни миграции, за да разберете ползата от автоматичното. Просто трябва да се опит. И така, ORM технологии, някой чувал ли за това нещо? Тая думичка, ORM, Online Reputation Management, ще кажа те си експертите, не това е друго. Това е Digital Marketing термин. ORM означава Object Relational Mapping. Това е технология, с която ние просто си правим обектен модел, класове, които съответстват на табличките от базата данни. Значи, понеже някои казаха, че нямат опит с базата данни, само ще ви покажа съвсем, ама мини много фаст курс по база данни. Това е SQL Server Management Studio, инструмент, с който бъркаме в една от така добрите релационни бази по света. Единственият минус, който аз знам, е, че струва пари, между другото. В нея таблиците, данните се съхраняват в таблици, например, в случая имаме таблица с емплоита, служители в някаква компания, като си имат име, фамилия, там адрес и подобни. Те си имат адреси, адресите са в градове. Имаме връзки, които са едно към много. Ето сега, например, в един град. В един град имаме много наброй адреси. Така. И един евент се състои на някакъв адрес. А пък всеки емплои служител си има адрес. Примерно аз си имам адрес в София, да кажем. Служителът работи в департамент, в някакъв отдел, да кажем в отдел маркетинг, а пък департамента си има шеф, който е служител. Служителите работят по проекти и тук имаме връзка много към много. Общо взето в релационните бази данни има три вида връзки. Едно към много, много към много и едно към едно, което по-рядко се ползва. Там се ползва за наследяване и за такива неща. Много към много означава, че един служител работи по много проекти и в същото време по един проект работят много служители. Или преподаватели и курсове в един университет. А много към едно означава, че много на брой служители живеят в един и същи град, да кажа. Много към едно. Или едно към много. В един град има много адреси. Добре. И ето как представлява една таблица, да кажем табличката с адреси. Казвам ви вече, че в релационните бази данни, които са най-разпространените към днешна дата, данните се пазят в таблици. Те са редове. Един ред от таблицата пази един адрес или парче от адрес. Вижте сега, примерно имаме адрес, обаче този адрес е в таун 5. Защо е 5, а не пише София или Бургас? Ами защото това София или Бургас ще се повтаря. Това се нарича денормализация, е лошо нещо, когато имаме повторение. Затова имаме с едно стрелкичка или номерче в другата таблица. И ако искаме да разберем кой е петия град, ами може да бръкнем в другата таблица и да видим, че петия град е Белевю, мисля, че се чете това нещо, в Штатите се намира. Освен това, ние може да съединим двете таблици, сега няма да се занимаваме с това. Това, което пишем тук, е един език за работа с база данни, който се нарича SQL или CQL, го четат малко хакерски, който се нарича Structured Query Language и служи за заявка към база данни. Тоест, всеки път, когато имаме бази данни организирани в таблици, ние имаме езика SQL и може да правим заявки. Например, ползвате ли Skype? Знаете ли Skype къде пази хистерито и всички тези неща, какво си говорите, вашите контакти? Така, в облата от страна на сървъра и освен това локално в една база данни, която се нарича SQLite, може да се изтегнете SQLite клиентче и да се закачите за локалната си база без парола и да браузвате вътре и да видите какво има. Само ви дам пример. Нали? Това се ползва абсолютно навсякъде. SQLite имате на телефона си. Почти всичките ви приложения, които работят с данни в телефона, имат локална база SQLite. На всичкото отгоре SQLite имате в браузъра. Ако имате Chrome или Firefox, вие имате вече SQLite вътре. Ако не ми вярвате, отворете туториала на V3SQL и там има едно примерче, където може да си пишете SQL, ето така, и това нещо е вътре в браузъра, тая база, може да видите тук с F12, къде беше Resources, WebSQL и ето ги таблиците, виждате ли?
Всеки един, имате ли веб-браузър, значи вече имате база данни. Базата данни се ползват толкова много, че вече се считат за част от компютърната грамотност. Това е следващото ниво, след да знаеш как да пратиш имейл и как да, нали, да пишеш на клавиатурата. И ето, ето ги данните. Добре. Това беше непланираното кратко въведение в базите данни. Това беше непланирано, така че аз разбрах, че има малка дупка в програмата и че мога говоря повече от един час, а пък много ми се отдава да ви кажа. Мога говоря и цял ден. Значи тук има и водичка, на 6-я час ми при такова гласа, но нямам проблем. И така, ОРМ технологии. Затова са ни те. Ами всъщност ми може да пишем SQL команди, нали? И като напишем SQL команди, може да се вземем данните. Обаче това е много, много сложно. Сега, дълго ми е да ви обяснявам защо, как трябва да сте пробвали по трудния начин, за да ви го обясня, но си представете, че без ORM Framework е като да се водиш с каруца, на каруца, пък нали, с ORM Framework е малко като на последен модел BMW. В смисъл, пак може да се придвижваш, пак нали, но някои ще става по-лесно, по-бързо, по-готино и така. ORM технологиите, Object Relational Mapping, правят mapping, мапът. На една таблица employees имате един клас employee в C-Sharp. На един ред от базата имате един object от обектно-ориентирания свят. Няма как да сте програмирани през 2015 година, вярвам, че всеки от вас е писал код, нали не греша? Така. И да не сте ползвали обект, защото вие ако създадете една дата, тя е обект. Ако кажеш date d равна new date, това е обект, който съдържа в себе си ден, месец, години, секунди и така нататък. Ползвали сте дати някога? Е, това е обект. А date е класа. А датата 7 септември е обект. Добре, направи ви курс по обект за 3 минути. Така, обектно ориентирано програмиране. Та, релационните бази данни, те са, представляват таблици. На една таблица при ORM технологиите съответства един клас. На един ред от таблица, да кажем ето той е ред, съответства един обект. Един обект, който си има, да кажем, first name, last name и други полета. ORM технологиите ви правят автоматично прехвърлянето от редове в базата данни към C-Sharp обекти. Може да не са C-Sharp, има го и за PHP, и за други езици, и за Java. Между другото, тръгва от Java основно. Там един чичка измисля Hibernate, който става толкова велик, че всички го прекопират в другите фреймворци, после го подобряват и в днешно време излязоха вече стотици. Дори PHP, PHParity, нали, които много дълго време пишеха на ръка SQL, вече ползват ORM. Сега ORM, не, това нещо, това удобство не е безплатно. По някой път може да имате перформанс наказания, но това е по-адванс тема, има си решения. Наричат се още Object Relational Persistence Frameworks. Тоест, от релационната база данни, ето нещо такова, както ви показах, получавате, това се нарича обектен модел. Класове и връзки между тях. Ще ви го покажа след малко. ORM Framework прави връзката между тях и това ще ви го покажа след малко. Искам някак си по-малко теория и повече писане. Ще стигна до писането и там наистина е интересната част, където ще видите код. Нали, всички обичат код, не обичат приказки. Искат, нали, толкова мога да ви говоря за новия телефон на Google, но друго да ви го дам в ръката, го пипнете. Нали? Съвсем друго е. И така, две-три думи за Entity Framework и почвам с демотата. Entity Framework е Microsoft-ското решение на тема Object Relational Mapping. Microsoft дълги години изоставаха от тая система, техните девелопери ги псуваха, накрая направиха Entity Framework и Entity Framework е готин. Преди това имаха още един опит. Нарича се Link.to SQL, преди това правиха едно AD.NET, което не ставаше за нищо, с едни дейтасети, но радвайте се, че сте се родили по-късно и сте ви прескочили този етап. И така, Entity Framework е Microsoft-ския ORM, има и други в C-Sharp областта, обаче Microsoft малко са монополист, смисъл те много-много не дават да дишат други. Ако някой много-много напредне в Microsoft екосистемата, те просто го купират и го местят. Примерно, нали, в един момент стана модерно функционалното програмиране и Microsoft казва, аз ще го караме в C-Sharp.
как така някой ще има по-готини неща от C-Sharp? Невъзможно. После стана асинхронното програмиране модерно и Microsoft караха в C-Sharp 4.5, или не, то беше C-Sharp 5, караха Sync Await за модерно асинхронно програмиране, което ще влезе в JavaScript 7. Истина години по-късно. Радвайте се, че писаше на C-Sharp, вярвам, че сте избрали вече този език, защото просто е дистин годин по-напред от повечето. Сега, нали, тук може да е пресилено казано, всеки език си има плюсове, минуси, това е ясно, но общо взето добър език. И така, да се върнем на Anti-Framework. Anti-Framework мапва базата и ви дава едно API, програмен интерфейс, с който може примерно да добавиш обект. Каже, добави ми нов employee. Скобки, first name равна Пешо, last name равна Иванов. Запиши ми го в базата, изтри ми го в базата, изтри ми всички, които ID-то ми не е 7, намери ми employee от град София, е такива неща, може ли пишете на един вариант на код. Мисля, сега ще ви го покажа след малко. Прави общо взето те наречените крут операции. Първо мапвате базата и след това правите крут операция. Create, read, update, delete. И така, има два подхода в ORM Frameworks. Едното е database first, т.е. имам си аз базичка. Имам си данни, ето е базата, ето ги таблиците. Искам да прехвърля тези таблици в C-Sharp освен. Това се нарича Database First подход, по-стария. А втория вариант е, имам си аз C-Sharp програма, която съм си е писал на времето. Имам си класове и искам някой от тях да ги запиша в базата. Примерно, написал съм си Tetris и имам класация и искам сега класацията, като ти кажа, ти кой си, аз съм Пешо, Пешо имаш 700 точки трети си, и това нали някъде трябва да напишеш, за мое следващия път някой като играе Tetris, да ми сравнява с тази резултати. Е това, например, е добър кандидат база данни да се запише. Може и в друг, може и в XML, може и в файл, може и в някакъв cloud storage, но това е извън наша тема. И така, при Code First Approach, първо имаме класове, после правим database схемата. Ще ви покажа и двата. Готовото е, че Visual Studio може с няколко клика да ви генерира data модел и да ви направи този мапинг автоматично и след това с няколко реда код да чувъркате из базата. Общо взето процесът е такъв. Дефинирате си модела. Модела става най-често database first, може да го правите и през дизайнера, това се нарича model first, може да го правите и през C-Sharp класове, code first. След това правите заявки през iQuerable интерфейса, малко ми е дълго да ви обясня, но с две думи може да кажете даваме всички обекти, които и давате някакви условия, които приема first name, не знам си кое, годината им е след 2000-та и от тях ми избери всичките градове, в които са и ми направи нов обект. Това е малко пак дълга тема, такава технология в момента се опитват джаварите да направят, още нямат. C-Sharp езика доста води тук в този род технологии, integrated query технологиите, но както да е. И най-накрая ми се генерира SQL. Най-накрая излиза един SQL. Той SQL се изпълнява в базата и ви пристигат обекти. Нормални обекти, това е дебъгера. Сигурно сте виждали дебъгера, нека ви показват обекти и стойностите и пишете нормален C-Sharp код. Нещо е такова. И долу-горе това е цялата история. И така, как се инсталира Anti-Framework? Тук вече излизам от слайдовете и почвам да показвам наживо. Добре, какво правим? Правим New Project. Project-а ще му дадем някакво смислено име, примерно Burgas Empty Framework Examples. Защо? Защото името на един проект винаги трябва да отговаря на въпроса какво има вътре в този проект. Нали? И който не спазва този принцип е некадърник. Повечето девелопери са некадърници, за наше съжаление, и за 10 години се научават да не бъдат некадърници, но по трудния начин. Затова ние в софтуни биме много яко през ръчичките, който слага Console Application 1, 2, 3, 7 и подобни неща. Така, аз ще разкарам малко буклуци, bullshit, тия неща няма да ми трябват, Control R Shift Tab, ръгаме насам, цъкаме, изчезнаме, това ли е, мисля, че бутнах кабела, а тук съм само с два преходника и един конвертор от HDMI към VGA, не знаех, че 2015 година се ползва VGA, но но и аз съм ползвал такива неща. Добре, няма значение, това са детайли. Така, започнем да ползваме Anti-Framework-а, първо се добавяме библиотеката. Повечето съвременни среди езици и подобни за разработка имат Package Manager. Чували сте за такова нещо? Примерно по Linux, app, get, install, Apache, примерно. Така, Package Manager-а дърпа в библиотеки с готов софтуер и ви ги инсталира автоматично. Аз ще пусна NuGet Package, ето Manage NuGet Packages,
Ето това. Не знам колко се вижда, проектора ни е много голям, но ще се справим. Ето това. Давам Manage Get Packages във Visual Studio, в десния бутон, стига да сте на някоя съвременна версия на Visual Studio, аз препоръчвам 2013. Избирате от търсачката Empty Framework, това е най-популярната библиотека в .NET света, затова излезе отгоре без да съм я търсил и казвам Install. Това ми инсталира библиотеката, тегля в момента от интернет и я копира локално. Абе и не DLL-ки, DLL файлове с готови класове. И всъщност получих референция към ето това. Entity Framework и Entity Framework за SQL Server. От тук нататък вече имам инсталиране Entity Framework и мога да си направя нов data модел. Казвам, от проекта ще го направя. Казваме от тук. Add New Item. Малко ми е бавничко. Add New Item и от тук от секцията Data казвам Entity Data Model. Entity Data Model означава Mapping. ORM Matthew. То просто така го наричат. Да, но някакво смислено име да кажем SoftUni, защото така ми се казва базата. И ако базата ми се каже Events, ще го кръстя Events. Нали? Според, ако прави блок система, ще го кръстя блок. Защото вече ви казах, че хората, които слагат Mapping 1, не са програмисти, те са мазачи и трябва да ги цивилизоваме. Така, какво казвам? Designer from Database. Това е Database First подхода. Значи имаме съществуваща база, искам да направим C-Sharp Mapping. Избирам Next и тук сега трябва да си дефинирам Connection. Давам Connection. Когато работя с база данни, винаги имате Connection String. Винаги имате описание на конекцията. Където казвате, искам да се закача за този сервер, за ето тая база, за ето юзер и с тая парола. В случая юзер и парола няма да слагам, нещо ми кънти, обаче това е положението. Ще се закача от тук, за по-лесно аз ще си припомня какъв е connection string, ще го копирам от тук, като се конектвам за това. И тук сме с Windows автентикация, което означава, че с текущия юзер, с който аз съм влязъл в Windows, а той има права за SQL сервера, демек няма пише юзер и парола, пише просто ето това, няма юзер и парола и избирам базата данни SoftUni. Това е ето тая същата база данни, която ви нарисувах преди малко, с ето тези същите таблички, в които ровяхме преди малко. Ето ни ги и данните. Добре, цъкам ОК, Next и той вика, абе я кажи сега за кои таблици искаш да ти генерирам класове. В момента човърка из таблиците, търси ги и така нататък и аз казвам за всички, бе, за всички. Вика, искам namespace да ти го направи, география ще ми го направи, не, това отпреди съм правил, ме е запомнил. Soft Uni модел ще се нарича това нещо, Finish и сега ще видите една картинка. Та картинка я наричаме Entity Framework Data Model. Момент, трябва му някакво време, мисли, генерира, търси, ето е картинката. Така, това не е нашата база, това е базата данни география, нещо друго съм избрал, честно да ви кажа, но ако искате с нея може да работим. Това е тая база. Просто обърках базата. Е тая география. В която имаме континенти. Сега ще ви покажа. Имаме континенти. Знаете ги континентите. Африка, Австралия и т.н. Имаме държави. Това са всички държави по света. В тях има реки. Като една река принадлежи на няколко държави. Примерно Дунав минава през половина Европа и минава през много държави. Е ги с country code. Това е много към много таблица и ето да кажем реките. Супер! Айде ще се играем с реки, искате ли? Просто обърках, само че го кръстих SoftUni и това не е много добре. Значи аз ще си го генерирам наново, за да не се бъркаме. Това ще го изтрия, ще кажа del и ще кажа отново add new item, сега малко по-бързо, data model, моля ще го кръстя география. Така, и тук сме избрали базата географии и география entities. О, то това е connection string. Добре, просто за по-бързо ще му дам някакво ново име, защото иначе трябваш да го изтрия и казвам finish. И това ми прави модела за географията, който сега ще ви го покажа. Той съдържа едни C-sharp класове. Той съдържа първо едни XML-и, ето тук ще ги покажем. В които няма нещо, кой знае колко е интересно. Но в крайна сметка имаме C-Sharp клас. Имаме DB-set от континенти, имаме клас континент, който клас континент има continent. Прилича ли ви това нещо?
на ето, на ето това. Код и не, нали така. На колоните в базата имаме по едно property в C-Sharp класовете, нали? Да ви покажа някакви други, да кажем класа река, класа река има ID, има име, има дължина на реката, примерно 6000 км, там водосборен басейн, дисчардж, да не ги превеждам, нали? Някакви географски данни, такива и outflow. Има колекция от държави, през които минава. Всъщност, в базата данни ние имаме много таблици и връзки между тях. А в C-Sharp имаме връзки между обектите, които състоят нещо от сорта на обекта А има референция към обекта Б. Примерно държавата, града си има държава. Това е много към едно. И имаме колекция. Един клас има колекция от друг клас. И това е едно към много или много към много. В случая една река преминава през много наброй държави. Добре, хубаво, имаме мапингите. Долу-горе видяхте C-Sharp класове. Какво правим от тук нататък? Ами влизаме си в основната програма и почваме си програмираме. Какво правим? Ми правим Geography Entities, контекст, това е Database контекст, равна new, ето това. И от тук нататък сега прямо може да отпечатаме всички реки. Как? Ами казваме for each in collection, sorry. Колекцията ми в момента е контекста, точка реките, точка rivers, var river. И сега мога да отпечатам river.name. Ctrl F5 и на един ред или на два реда извадихме всички имена на реки. Как да добавим нова река? Ами може да добавим нова река, даже ще закрия това. Вижда ли се достатъчно едро? Добре, супер! Значи това ще го за коментаря. Отиваме и казваме river r равно на new river. Как създаваме обект, нали? Примерно как създаваме дата, как създаваме правоъгълник, нали? По този начин. И казваме r.rivername е равно на yantra. Изкирали се оправя, няма проблем. Работи с Unicode. Поне SQL сервера by default. Така, дължината на yantra е примерно 250 км, не съм я гледал колко е, държавите през които минава е равно на, и сега трябва да добавя държави. Как ще добавя държави? Ами ще кажа, дай ми от контекста, от държавите, countries, тези които, where, тези държави C, за които е в сила C.country код, е равно на... Какво да напиша тук? Кой е кода на България? BG. Супер! Така? Само, че тук трябваше да кажа countries е равно на new, примерно един хеш сет. Дописвай! Супер! И в който просто ще набутам държавата. Аре, много сложно го направих. Махай съм. Така, тук написах JavaScript style с единичните кавички. Супер! И тук трябваше да кажа, обаче, точка, дай ми първата. Дай ми първата държава, която... ти какво искаш, бе? Така, точка и запетая. Компилира ли се това? Компилира се, супер! Имаме държава и казваме контекста на базата, точка реките, точка добави ми новата... Ад, не може да нямаш ад, имаш ад. Добави ми новата река R. Даже мога да прекръстя. Yantra River. Добави ми балът Yantra и context.saveChanges. Това е добавяне на река. Естествено, можеше да не е толкова сложно, ако не му добавях държави. Прямо мога да кажа, че Yantra минава през първата държава, която е с country code BG. И да кажем, минава през Германия, което не е съвсем вярно, но това не ни пука. Тук имам един плагин, който ми казва, че можело да пиша по-бързо, по-умно, дайте видим какво ме съветва. Абе, не е лошо, бе, то в Mastoware ми казва, намери ми първия който. Даже има смисъл, а тук ме съветва да напиша с VAR. Сега няма да се учим на езика C-Sharp. Между другото, колко от вас четат C-Sharp? В смисъл, трудно ли ми е да разбирате какво пише на екрана?
На кой му е трудно? Никой не си признава. За тия, които не си признават, елате на началния курс по основи на програмирането в софтуерния университет, който може да го карате абсолютно безплатно, присъствено или онлайн всеки месец. Добре. И така, да видим сега да добавихме нова река, натискам контрол F5. Гръмна, защо? Ами гръмна, защото вероятно имам някои от полетата, които са задължително не са им дал стойност. Дайте видим какво не съм дал. Дължина дадох, име дадох, average discharge равна примерно 200 точка. Може би не съм дал дренаж area равна примерно 300 и дайте пробваме дали това сбъркахме. Ако не стане, сега ще го пуснем с F5. Натискам F5, това тръгва през дебъгъра. Сега ще гръмне на exception, ще спре на breakpoint-а, аз ще вляза и ще видя каква точно грешка ми казва. Казва ми, пиче, че имам някакви грешки, тук малко не е по най-умния начин, както ги дава, но ми казва, че имаме validation error и този validation error съдържа една грешка, която е... C-Entity Validation Errors. Добре. Copy Exception Details to Clipboard. Малко гадничко се дебъгва, защото не можахме да намерим какъв му е проблема. Може и нещо с държавите да е направено. Сега ще си плесна в Notepad. Добре. Не каза какво е Entity. Добре, ето един от минусите на ARM Framework. Имате грешка, не ви каза точно къде. Ще пробвам да закоментаря това, защото имам чувство, че има нещо свързано с държавите. Спри бе, казвам стоп, натискам ARM Ctrl F5. Нещо е задължително и аз не съм му дал... Discharge countries, това го наляхме, това се генерира самичко, land и outflow не видях да съм сложил. Той е string е not null. Outflow, примерно, Sofia. Да. Така, и тези ще ги разкоментирам. Ctrl-K, uncomment, rebuildam с F6, Ctrl F5, мина. Нищо не каза. Следователно в базата най-вероятно имаме нова река, казваме дай ми всички реки, отиваме най-отдолу, ето е реката Яндра. Добавихме. Така става добавяне. Добре, как може да променим река? Ще го закоментаря това. Нека да вземем реката Яндра и да и сменим името. Как ще стане това? Var Яндра River равно на контекста. Точка реките. Точка. Намери ми първата река R, такава, че да е в сила твърдението, че R точка нема е равно на Яндра. И това ми намира реката или ми дава exception, ако няма такава. Защото съм казал точка first. Така. Това познато ли ви е със стрелката? Това е елемент от функционалното програмиране, нарича се Lambda Expression. Ще го срещнете във всички съвременни езици за програмиране, например в JavaScript, в Python, в новия C++ 15, в новия JavaScript 7, ще го срещнете в новата Java 8, тя вече не е нова, ще го срещнете във всички стари от 3-5, последните 7-8 години го има в C#, просто след 10 години и другите се сещат, че това е нещо яко. Това е функционално програмиране. Аз казвам функция за филтрация. Казвам, намери ми първия такъв, че за R е в сила R точка name е равна Яндра. Това е функция. Ти подаваш обект R и тя връща true или false, дали това е изпълнено. В случая това се нарича... имаше си някакъв предикат се нарича тая функция. От функционалното програмиране, в софтуни ще учим и функционално програмиране, това е много друга тема. Намерихме Яндра. Евентуално. И сега казвам на тая Яндра, точка дължината и не била 200 км, а била 860 км, да си помечтаем малко. И казваме контекста, точка save changes. Той
Тоест, ако имате едно лап приложение или мобилно приложение или десктоп приложение, вие имате един списък с реки. Човека кликва, отваря му се edit бутона, той променя нещо и след това като кажете save changes, това влиза в базата. Как става това вълшебство? Ами, Entity Framework-а ползва тъй нареченото нещо change tracking. Той следи всички обекти, които идват от базата и ако са променени, той си пази информация за тая промяна. Когато кажете save changes, той казва, тук ги променихте. Сега влизам аз в тая зала и почвам да размествам някакви столове, някакви неща. И като изляза казвам, моля запомни какво съм преместил. И онова казва, преместен стол, ето тук, плюс в базата. Update столове, set location, round menu location, дърдърдърдър. Това се случва. Сега ще го, първо ще ви го пусна. Би трябвало да минем без грешки и да не ми даде нищо. И вижте, беше до сега 250 км Янтра. Сега ще натисна execute на ето това нещо, ще отида най-отдолу и вече Янтра е 860. Показах ви апдейт. Искам да ви покажа, че зад колисите се случва SQL заявка. Как ще я прихваним? С една инструмент, който се нарича SQL Express Profiler, безплатен, може да се изтегли. Това е подслушвачка, снифер за SQL заявки. Не знам дали сте чували тая дума. Снифер означава софтуер, който подслушва как две програми си говорят. Например, има снифер, който подслушва мрежата и може да ви събере паролите, но това е тема на една друга лекция. Добре. Стартирам снифера и той почва да снифа. Така, с нощна сленце снифа и чака за заявки. Стартирам ето това с контрол F5 и снифера казва какво се случва. Казва select, top, не знам си какво. Намери ми Янтра и след това нищо не се случи. Защо? Защото Change Tracker-а видя, че старата стойност и новата на Янтра няма промени. И понеже нали след би промените и Save Changes нищо не направи. И сега ще кажа 1200 и ще пусна пак. Първо, ето това нещо прави select заявка, която извлича Янтра. Първата заявка ето тая. Намери ми първия ред, топ 1, първия ред от базата. За него ми дай ID, име, дължина и т.н. от таблицата с реките, така че реката е Янтра. Това е SQL заявка. Искате ли да пробваме? Взимам я, казвам копи, Ctrl-C и я изплющявам ето тук. Ето тук ще изплюща, Ctrl-V, ще вляза в география. Ади бе, не ме добави времето. Така, ето това прави. Това го направи Entity Framework. Това нещо се нарича автоматична генерация на SQL. Тоест, ние казахме с C-Sharp какво да направи. ORM фреймворка вика, ама удълсто SQL сервер. Чакай аз да кажа на SQL сервер, аз как ги разбирам нещата. Превежда го, праща заявката, SQL сервер връща този ред, който виждате на екрана. И този ред се напълва в нов обект, който е C-Sharpски обект. Обект като обект, в смисъл както имате обект дата, обект нали, конзола и подобно. Така? И след това следващата задачка, опа, тук не, да, то, нали, снифва, аз писах едни команди е сега, нали, затова толкова много излязоха, но аз ще си намеря моята, която беше, и тя беше, ето тая апдейт, каза, промени реките, сложи дължината с това, което ти го подавам като нулев параметър, 1200, където ID-то е 1, където ID-то е 31. Всяка река си има уникален ключ, това е номерче на записа, ID. Както всеки човек в България си има ЕГН. Уникален номер. И няма съвпадение, нали? По едно ЕГН има 0 или 1 човек. Така по едно ID има 0 или 1 река. Прямо река 18 или съществува или не, но не може да има 2. И това е уникалният идентификатор, нарича се primary key в базата данни. Добре? Иска да ви покажа, че с крайна сметка се случва това нещо, превеждане до SQL. Сега го пускам през дебъгъра с F10, F10, F10. Иска да ви покажа всъщност какво представлява една река, че тя всъщност е обект като обект. Вижте, тя си е обект. Реката има, минава през две държави, има 300 drainage area, outflow, има си име и минава през две държави, виждате ли? Ето ги. Първата държава е държавата с България, с столица София, а втората държава,
просто е ужасно древно, не знам до колко ще се види дори да увелича. Втората е Германия със столица Берлин. Надявам се, не ще се вижда. След това ние променяме нещо. Даже мога и през дебъгера да променя нещо. Директно мога и да сложа и да отида и да кажа, че Drench area-та е примерно 1, 2, 3, 4, 5. F10, Save Changes, и Save Changes би трябвало да изстреля един SQL Update, където имаме тия промени. И ако селектираме отново държавите, ще видим, че вече променихме ето това. Така, как изтримаме? Искате ли да изтримим държавата? Много е лесно. Вземаме държавата, казваме контекста.reverse.needelete, ами е remove от Yantra и казваме Save Changes. Ctrl F5, всичко минава, няма exception, има exception. Защо има exception? Защото не може да изтри reverse, защото има закачени държави. Вижте сега. Ще кажа, защо не може да изтри. Защото имаме държави. Държавите са ето тук. Две от тия държави са България и Германия. Имаме реки. Ето тук. Така, Yantra. Има една междинна таблица, в която пише, че в държава 31, само че тук трябва да кажа order by river ID, пише, че 31-та държава минава през Германия и България, Yantra. И всъщност, ако аз изтрия държавата, реката Yantra, е тия запис номер 31 ще стане невалиден. Това, базите данни не обичат такива неща. Все едно да изтриеш човека, а пък човека да има кола. Кой ще прави, плаща данъците за колата? Нали? Примерно. Затова в българското законодателство, ако човека се замине до 40 дни, трябва му прехвърлите колата на друг човек, иначе тя става държавна собственост. Или до 6 месеца имаше нещо такова. Защото някой трябва да плаща данък. Това е някакъв много глупав пример, но интегритета в базата данни е важно свойство и то се пазва от самата база. Случай ми е да изтриме, защото има закачени държави. Добре, супер, ще разкачим първо държавите. Значи ще кажем Yantra, точка държавите на Yantra, точка изтри всички, точка remove. Така. Точка all, точка remove. Не, как да ги изтрия всички тебе? Точка countries равно на точка... Еми добре, ще ги форична. Forage. През кънтрите, var кънтрице in това кънтрице и ще кажа Yantra точка реките точка точка не точка държавите точка remove от C. И сега ще пробвам да го направя цялото нещо. Тоест, от тая държава е изтрих реките. Collection was modified. Добре. Не стана. Как да изтрим държава заедно с нейните река, заедно с... Как? Точка тулист. Да ги материализирам както беше. Добре, получих помощ от публиката. Мерси. Има начин. И сега какво стана? Ето, ако направим F5, факта, че 31-та държава минава през Германия и България, изчезна, ето най-отдолу. И освен това, тази държава, която беше, тази река, която беше Yantra, също изчезна. Показахме изтриване и сега може да покажем и някакви по-сложни неща. Примерно, да изкараме всички държави. Как може да правим заявки? Първо искаме да изкараме всички държави или не всички реки, които са над 1000 км, заедно с държавите, през които минавам. Вижте каква е интересна задачка. И мен ме трябват името на държавата, името на реката, дължината й и списък от имената на държавите. Искам да го покажа някъде в UI, в web приложение. Искам това да покажа. Значи ще кажа така. Var
query, заявката, която ще пиша, ми започва от контекста, точка дай ми всички държави. И почвам да си правя точка where и казвам тези, тези реки R, за които е в сила, че R точка дължината по-голямо или равно от 1000 км. Така. И от тях казвам да ми селектне, избери ми за всяка държава R един нов обект, за всяка река R, един нов обект, който има за name, има R точка river name. За land има R точка land. И за countries има, тук ще направим втори селект, ще кажем за държавата, за реката R, точка countries, точка селектирай ми от всяка държава C, ми селектирай C точка country name. Списък от държави. Така, това са ми кънтритата. Обаче искам да ги направя с запетайки. И ще кажа string.join, залепи ми ето тези елементи с разделител запетай интервал. Така. И сега казвам for each, за всяка река в това query R ми отпечатай R. Може да го направи функционално, но айде да не го пише. Да видим дали ще стане. Нещо обърках. Линкото до string.join не мога да го направя. Ами, sorry. Значи, аз трябваше да кажа ще джойна после. Сега, тук стана един проблем. Тая заявка Entity Framework се опита да я преведе на SQL и да изпълни вътре в базата. И каза, ама в базата няма string.join, какво правим? Сега, който се занимава по-дълбоко с база данни, знае, че е голяма мъка от една таблица да получиш единичен string. Това, което аз селектирам, реално не е таблица. То не е с правоъгълна форма. То е дърво. И линкото SQL, тези заявки в C-Sharp, те работят с дървета. Тоест може да имате обект, който си има много наброя други обекти и те си имат много наброя техни обекти вътре, дърво. Така. Само че аз тук събирам и сега тук ще събера имената на държавите. Това ще проработи, но няма да ми ги отпечата готино. Защо? Ами защото им получихме името в Сан Франциско. Какво е това Сан Франциско? Името на реката. Така. И сега ще отпечатам r.name плюс интервалче плюс r.land плюс интервалче плюс и тук вече ще мога да направя string.join от с разделител запетайка от r.държавите. И сега вече се отпечатах каквото ми трябва. Ето. Реката Сан Франциско е 3000 км в Бразилия. Реката Сир Даря е 3078, минава през Киргизстан, Казахстан, Таджикистан и Узбекистан, който е ходил, може да разкаже детайли за тая река, аз не съм бил там. Ето, Дунав минава през Австрия, България, Германия, Хърватско и т.н. Но вижте колко е лесно, колко малко код пиша и колко бързо работя с базата. Включително и на хакатона, ако ползвате Entity Framework, страшно лесно стават нещата. Рисувате си базата, пишете си заявките на по 2-3-4 реда и нещата се получават страшно лесно. А общо взето такива технологии ползват на практика всички големи сериозни фирми, почти всички проекти. Много рядко не се ползват, да кажем в някакви специални случаи, когато имаме съображения за перформанс, защото това прави някакви... Абе, перформанс е друга тема. Да кажем, че на ръка може да напишете малко по-бързо, отколкото е тук. Има един N плюс едно query проблем, който се решава с определени техники, нямам време за него, но наистина се с ORM Framework се работи страшно лесно. Такива има и в другите езици. Някой пише ли на PHP? В PHP има Elocuent, Laravel, ползвали ли сте? Laravel е клонинг на ASP.NET MVC, на Ruby on Rails и на Django и е най-трендинг фреймворка в момента.
момента. Ако сте ползвали някакви като Cake, PHP и подобни, те също си имат ORM. Примерно, най-известният PHP фреймворк кой беше? Symfony. Symfony е тук ORM ползва. Symfony ORM пишем и виждаме, че ползва Doctrine. Doctrine е нещо подобно. Или с други думи, ORM е концепция. Това е дизайн подход за решаване на въпроса как да пишем и да работим с данни бързо, ефективно, с малко код, по готин начин. В Laravel се ползва Doctrine ORM фреймворка, който мапва базите, описва ги по някакъв начин, сега как точно работи не знам, но както виждате, прави някакъв клас, който прилича на мапинга. Тъй като гледам Doctrine на първо четене, прилича на Hibernate. Тоест най-вероятно е клонинг на джавешкия Hibernate, ама това е само като му видях анотациите, как му кажеш, кое е от какъв тип е и как има primary key и т.н. Да кажем, че Hibernate е 2-3 версии по-назад от тия неща. Абе, като сила е по-добре, са изравнени силите, но като писане са пише по-очкал. Да. Много неща се правят на ръка. И така, какво видяхме? Как работят нещата? Имаме един DB контекст. В случая това беше ето това нещо. DB контекста при нас е ето това. Entities. Ако натиснем F12, виждаме, че това е екстендва класа DB контекст. Така. В него имаме DB set от entity класовете. Вижте. Имаме DB set от континенти, държави и т.н. Всичките ни таблици. За всяка таблица от базата имаме по един клас, който съответства на нейните колони от тая таблица. От съответния тип, примерно, може да е дата, може да е число, може да е стринг и така нататък. И имаме entity класове. Entity класове, това са класовете от нашата база, примерно реки, манастири и подобни. Entity класове не са връзките. Примерно връзката между държава и река не е entity клас, защото тя е колекция от, нали, държавата има колекция от реки и реката има колекция от държави. Това е много към много. Добре. Как работим с това нещо и по някакъв такъв начин? Създаваме контекста и почваме да чувъркаме и с него. Тук е направено с using, за да може да се деалокейтни на края паметта, която се ползва. Общо взето и да не го правите не е проблем, защото не е голям проблем, защото има автоматичен менеджмент на конекциите към базата. Това ако пишете на някои други технологии, ще видите как се загубват конекции, почват да свършват и така нататък. Тук няма такъв проблем. Може да търсим по ID с точка find да кажем, можем с точка select да правим проекция, с точка where да правим те как се нарича? Едното се нарича проекция, да изберем субсет на колоните, едното се наричаше селекция, да изберем субсет на редовете, имаш някакви термини, а toList изпълнява заявката. В момента в който кажете toList или направите for each cycle, а тая заявка, която тя се построява там едно дърво, доста е сложно, но тя се преобразува до SQL и се изплесква към базата. Базата е изпълнява и ред по ред данните пристигат при вас. Ред по ред не е много точно казано, защото ако заявката е по-сложна, реално те са едни вложени редове. В смисъл, че резултата при такива заявки резултата е дърво. А резултата в базата данни винаги е има табличен вид. Даже беше много интересно ето това, което ви правя. Защото то джойнва две таблици. Какъв SQL ще генерира това нещо? Ами ето го SQL. SQL е едно такова грозно нещо. Че не мога да оцеля да ви го... Реално прави вложени селекти с вложени джойни. Доста сложни ги прави. Виждал съм над 1000 реда такова нещо при по-сложна заявка и то с нормален проект. На сайта на Softuni.bg. Примерно във форума, за да извлечеш всички теми, които имат не знам си какъв таг, да им вземеш категориите, да вземеш най-популярните тагове, да вземеш авторите, да видиш в колко коментара имаш, за всеки коментар неговите автори, пандатите па не знам си кое, навързват са 12-13 таблици и 100 000 реда заявка. Нормално. И това ако трябва да пишете на ръка, повярвайте ми, 2 дена ще пишете, ако имате бък, 2 дена ще дебъгвате. Наистина спестява много, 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 много труд. Така, това е търсене, създаването. Ето, правите нов обект, добавяте го към колекцията с
проект там или какво и казвате Safe Changes. Това е цялото нещо и Safe Changes ще ви изплоска SQL Insert заявка. Изтриването може да правите каскаден инсърт, т.е. да създадете нов employee и нов проект и реално това ще направи два инсърта в две отделни таблици и още един инсърт в третата таблица, която ви свързва. Така че напишете на C-Sharp един ред, а всъщност базата три заявки, които иначе бихте ги писали на ръка. Може да променяте как, ами намирате обекта, променяте го и казвате Save Changes. Това между другото не е най-оптималният начин, познайте що. Защото първо изтегляте целият обект, т.е. четете и след това променяте, а ви може само да промените, без да четете. Нали? Ето това е един от минусите на ARM Frameworks, има решение този въпрос и ние екстеншън. Се решава на дълго за обяснението, изтриване и подобни неща. Може, разбира се, следвате на SQL ниво и да се направите параметрични query, което връща някакъв типизиран result set. Това е малко по-надълбоко за хакерите, които искат на ниско ниво. Добре, това беше. Интересно ли ви да ви покажа и другия подход за Code First? Имаме ли време? Имаме време. Никой нищо не казва. Код фърст, първо да си напишете класовете и после те влязат в базата. Искате ли го да го видите или? Никой не ще. Да, не, добре. Код фърст. До тук показахме Database First. Т.е. имаме база, съществуваща с таблица с данни. Искаме да чувъркаме от C-Sharp в нея. Сега ще покажа другия подход. Код фърст, при който имаме класове на C-Sharp, ще ги напишем. Искаме да запишем базата данни. Значи, Database First беше така в базата, направихме модела, това ни генера класове и чувъркахме през класовете. При Code First ще направим класове, след това ще направим от тях, ще ги украсим така, че да може да се записва в базата и след това те ще влязат в базата. Как става това нещо? Напишете клас като клас. Клас с пропърсти. Това е един от елементите, обикновено се набеждава за Primary Key. Това е елемента, който или се казва ID, или се казва името на класа ID. То обикновено е число. Базата данни и ORM Framework автоматично се грижат това число да е уникално. Тоест, то е post answer, те ще бъдат в базата номинирани 1, 2, 3, 4, 5 и т.н. и няма да има съвпадения. Ще има уникалност. Това се нарича Primary Key Automatic Generation. Така, това е Foreign Key. Post answer си има post, т.е. връзка към друг клас. И си има Virtual Navigation Property, прави се Virtual, за да може да се направи един прокси клас и всъщност, когато поискате parent класа, да се направи on demand още една SQL заявка. Сложно е за обяснение, така че няма да го обяснявам в детайли. Това се нарича още Lazy Loading. Повечето ARM Framework си ползват те наречения Lazy Loading. Един вид той ви дава класа, дава ви обекта, прямо дава ви поста или ансъра от форум, прямо правим форум, имаме постове, имаме отговори на тия постове. И когато ви поискате поста, това прави on demand втора SQL заявка. И това по някой път помага, по някой път вреди, защото може да предизвика N+1 query проблем, което не ви го препоръчвам. Получават се бъднати при големи бази. Това е как изглежда поста. Поста има колекция от ансъри и се слага Virtual Eye Collection от ансър. И post type и обикновено правим, за да избегнем много pointer exception, в конструктора правим празна колекция, защото иначе при нов пост няма как да добавим ансъри. В нова не можеш да добавиш. Това е цялата работа, може да имаме енумерации, може да имаме много неща и най-накрая правим, наследяваме DB контекста и правим DB setup. Общо взето това е всичко и сега ще ви го покажа на живо. След това може да се чувъркаме по стария начин, по който вече видяхме, така че ще ви покажа демо. Демото ще е в нов проект, абсолютно нов проект. Какво ще правим? Дайте направим, да кажем, сайт за обяви. Обяви, те си имат автор и тип. Значи, ads, да кажем, example, ще правим софтуер за някакъв сайт за обяви. Обявите имат автор, имат, може да имат град, може да имат заглавие и така нататък. Е, сега ще го измислим. Добре. Почваме от абсолютно празен проект C-Sharp и почваме да си пишем класовете. Още не знаем за базата, аз ще зачистя излишните неща. Първо, защото ми е малък екран и няма как да виждате. И второ, че когато е по-малко кода, човек може да се фокусира по-добре върху съществената част и да махне несъществената. Затова аз оставих само съществената.
Така, какво ще направим? Ще инсталираме Entity Framework. Най-лесното е от тук, Install Package Entity. Натискам табулация и това дописва. Entity Framework. Същото е като Entity Framework. Същото е като онова графичното, което началото ви показах, просто е конзолно. И става по-бързо. Вместо десен бутон на Get Packages, от тук това е Package Manager конзолата. И отново вече имаме Entity Framework 6.1 нещо си, което е инсталиран. Добре. От тук нататък искаме да се дефинираме нашите класове. За обява ще започнем с класа обява. Казваме Add New Class. Обявата ще я наречем Add. Add като Advertisement. Ctrl-A-Shift-Tab, препоръчително да е Public, защото може да искаме от други проекти да го ползваме. И почваме да си правим пропърта на тази обява. Пишем prop, нали най-бързия начин е с prop, int ID. Обявата си има ID, например обява номер 7, обява номер 120, уникалния и номер. Има property string, да кажем title, което да кажем, че ще е задължително, му казваме по този начин с require. Тук може да кажем, че това му е primary key с key, не е задължително, защото то ще го намери само. Може да сложим едно незадължително property, string additional info, да кажем, и обявите приема ще имат град. Айде да си направим класа град, да кажем new item class, който ще е Town, град, така, тук ще запозачистя малко буклуци, и имаме града Town, който е public, т.е. class, public class Town, property int ID, и града си има string name, който е от тип string и е задължителен, защото би било тъпо. Е, добре, не мога пиша, продължаваме, защото много бързам. Трябва да пиша бавно. String. Не. Когато бързаш, обикновено става по-бавно. Това е required. Не е read only, е required. Трябваше да го пиша на ръка. Имаме град. Обявата си има град. Тоест правим property, town и тук от тип town. И това го правим задължителен ли е града или няма го правим задължителен. И тук се прави virtual, защото абе така се прави. Добре. Така, прави се virtual, за да работи lazy loading. Малко е сложно за обяснение. Така, дайте да направим и собственик, в смисъл user, да кажем. Един клас user, потребителите user. User има primary key, ще го направим user. По принцип трябва да е ID. Айде ще го направим. Не е много хубаво да го правите primary key username, въпреки че е уникален, по-добре сложете отделно ID. Правите prop int ID и още едно property string username. Username ще е unique. Е, тук забравих как се правиш. Знаеш ли го го казвам? Как? Както да е, можеш по някакъв начин да му кажеш уникално. Сега парола и разни подобни неща няма слагаме, това е юзера, да кажем, може да му кажем string property. Индекс имаш. Как? Индекс? Да. Индекс, копки, is unique true. Правим уник индекс в базата, за да не позволява повторения. Така и му казвам string full name, който не е задължен. Това ме е data модела. И сега един юзер има много набрал обяви. Как го правя? Правя ads, което е iCollection, collection от ad. Имаме колекция, в смисъл поредица от обяви, нали? Така, ads. И тук сега в конструктора е добра идея. Цтор беше. Не бе. Цтор. Не бъркам. Така. В
конструктора. Казваме this.adds равна new и тук се дава хеш set от add. Правим го празен, за да може като създадем юзер, той да има празен списък от обяви, а не null, защото не може да добавите. Иначе, бе, така се прави. Добре, това не е целият data модел. Това, което не съм създал, направих се трите класове. Тия класове аз ги анотирах, казах това е key, казах това е уникал, това е required, казах това е уникално, нали? И те си имат връзки. Аз мога да си нарисувам и диаграма, между другото, не знам, няма смисъл да рисувам. И сега си правя контекст, още един клас, който ще го нарека adds context, adds db context. Така. Ctrl-A-Shift-Tab, изтриваме това, public del, така, и този клас трябва да наследи db-context, така, и в него се слагат idb-set от add-ads, така, в него се слагат тези неща, които искаме да влязат в базата данни. Тия класове, защото не може да имаме много класове, само някои от тях искаме да вкараме в базата. Едното са обявите, другото са градовете, towns, и третото са юзерите, users. Това е цялата работа и вижте сега какво прави главната програма. Казвам adds db context, context е равно на new, adds db context, както преди малко, нали? Както в database first подхода. И сега мога кажа контекста, точка градовете, точка добави ми, нов град, такъв град, че нейма е Бургас, нали така. Пример. Добавям няколко града, да кажем София, и след това казваме контекста точка save changes. Какво ще стане в ето този момент? В този момент той ще каже вау, аз сега трябва да запиша тия данни в базата. И почва да се задава въпроса, коя база? И почва да търси connection string. Къде търси този connection string? Ето тук в app config-а. Ще търси, нека не виждате ли, connection, търси в MS LocalDB, ще търси да създаде база данни в ето това нещо, MS LocalDB, което е ето това, MS LocalDB. Нали? В него ще създаде такава база, която съответства на ето този AddsDB контекст. Разбира се, тия неща може да ги нагласяте. Така. В този connection string. Оттам нататък ще каже save changes и ще каже, добре, ама аз имам ли такива таблици в базата? И ще проверим базата има ли такива таблици и ще види, че няма. И ще каже, аз мога ли да си ги направя тия таблици? И ще почне да пита, ето този контекст, абе я ми кажи ти какви данни държиш? И той ще каже, ами аз държа обяви, градове и юзери. А обявите какво имат? Ами имат ID, title и такова. И той ще направи create table, еднократно първия път. И ще започне. Тоест, схемата на базата данни ще се генерира динамично on demand само при първо стартиране. А след това ще се ползва. Натискам Ctrl F5 и сега ако имам голям късмет и нещо не се обърка с connection стринговете, така ли, колоната username е от тип, който не може да има индекс. Вау, сбъркахме нещо. Значи, къде беше това нещо? В юзера имаме Unique Index по string. Добре, няма да го разследвам това, просто нямам време в момента, ще изключим уникалността на юзернейма и ще продължим напред, защото нещо съм объркал, сигурно трябва още някой параметър да сложа. Мина! Ние записахме в базата, т.е. видяхте как тръгнахме от C-Sharp код. Нищо свързано с базата, един ред не съм писал за база. Казах Save Changes и това нещо какво направи? Вижте какво направи. Сега като бръкна и дам рефреш на базите, тук имам някакви бази, нали? Давам горе, ето тук рефреш и ще се появи adds db context, виждате ли? Това е моята база. И в нея има три таблици. Ето ги тези трите. Адиве, стига си ме занимавал. Adds, towns и users.
То са сети. Сега ще ви нарисуваме диаграмка, за да видите как. Тук трябва да инсталирам диаграм support. Слагам всичките таблици, без тая служебната migration history, за нея ще стане дума след малко, с миграциите и вижте каква база ми направи. Какво ми каза? Имаме обяви. Обявите си имат юзери. Един юзер има много наброй обяви, една обява си има град. И един град има много наброй обяви. Абсолютно правилно. Даже може да отворим така и да кажем Table View Standard, да кажем Layout или Range Tables и да видим всъщност, че имаме обявата си има ID, което е Not Null, има си заглавие, което е задължително, има си Additional Info, което не е задължително и си има Town User, които не са задължителни. Тоест може да имаме обява без град и обява без собственик. Така сме го дефинирали. Ако бяхме сложили Required, щеше да стане друго. Сега ще покажа автоматичната миграция. Тоест, вижте сега, почваме, работим. Правим си сайта за обяви и в един момент казваме, ми ти обяви трябва да имат дата, бе, колко сме прости, как не сложихме дата, ми, нали? Кога е публикувана тая обява, до кога е валидна, ще ни трябва. Какво правим? Отиваме и казваме, бе, я добави ми дата в тая обява. И казваме, че за да, града, не града няма да правим задължително, това ще ни създаде проблеми. Освен това, ти тайтъла му казваме, че макс лента му е 300. Защото в момента е варчар от макс, т.е. може да е безкрайно дълъг, ама ние не искаме да са безкрайно дълги заглавията, защото това създава други трудности в юзер интерфейса. Примерно ви се събират на екрана на телефона, да кажем. И трябва да правите скролинг. Добре, и сега слагаме датата. Много property, което е от тип Data Date Time, това е в C-Sharp типа, и казваме Created Date Time. Датата на създаване, и тук може в конструктора да сложим, ако никой не ни зададе дата, да кажем this.data равно на текущата дата.now. Идем ли, когато създаваме нова обява, да се сложи текущата дата, освен ако не искат някаква стара или друга. Така, стартираме това нещо и пак се опитваме да добавим два града, и някакви дати. И вижте сега каква грешка ще ни даде. Ще ни каже, абе пич, гледай сега. Аз в момента, пич, имам база. Обаче тая база не съответства на твоите класове. Защото в класовете имаш повече колонки, отколкото базата, нали така? Тук стигнахме до един типичен проблем на девелопмента на такива приложения. Преминаване от стара версия към базата към нова. Това го имате в абсолютно всички data-driven приложения, които някога сте разработвали или в бъдещето си ще разработвате до края на живота си. Модела на данните ще се сменя. Той се сменя. Примерно, Теленор като купиха Global и Теленор добавят още две полета в фактурата. Какво правим? Ми трябва да ги добавим в базата. Ма трябва да ги добавим и в Java класовете. Те там пишат на Java. Ма трябва да ги добавим и в UI. И на още 700 места. Т.е. стигаме до проблема с миграциите. Как да направим промяната? И как да я направим промяната локално на нашия лаптоп, после на тестовия сървър и после на продакшън сървъра, без фактурите на старите юзери да се щупят, а? Какво правим? А какво правим, ако добавим ново поле, което е задължително? Какво става с старите записи? Отговора на всички тия въпроси е правим стратегия за миграция. Т.е. правим код, който преминава от стария формат на данните към новия. За щастие в Entity Framework, това може да се напише на един ред, и се включат тъй наречените автоматични миграции. Как го правим това? Още 10 минути. Значи, пишем Enable Migrations. И това нещо е една команда на конзолата, която ви генерира един файл, в който се описват едни миграционни стратегии. Аз трябваше да дам Automatic Migrations, обаче забравих, така че го наглася. И вижте какво ми направи. Той ми каза, пич, в този момент твоите таблици са ето такива. Направим клас, който ми описва таблиците. С този клас аз мога сега да ви го дам този код на една флашка или в GitHub. Вие си го сложите на вашия лаптоп, да пуснете този клас, той ще създаде тия таблици. При всяка промяна аз мога да имам по едно такова файлче, което казва, бе, я добави още една колона след всяка промяна. Това са те наречените ръчни миграции. Аз няма да ги ползвам. Ще направя дел. И ще ползвам автоматичните миграции. Просто ето тук ще кажа true. Automatic Migrations Enabled. Ще кажа true. И ето тук в главната
програма, ще сложа един вълшебен ред, който не може да ви го... който просто трябва да се напише. И пише са database.setInitializer, само че ще си помогна малко. database.setInitializer, само че това не мога да го запомня на Исус. Example. Добре. Къде от... Добре. New Migrate. Просто е много дълго записане. От... какво се пишеше? AdsDB Context. Не. Configuration. С две ли бяха? Да. AdsDB Context, запетайка? Да. Добре. Абе, това е другото нещо, да не мога да уча на Исус. И в програмирането не е нужно да учите на Исус. Просто трябва да се спомняте къде го намерите. В случая ще го намеря в Google, ще да му отнеме една минутка. Или ще го намеря в някой стар проект, дето съм го писал преди две седмици. Какво казах? Казах, виж какво? Всеки път, когато имаш и се чудиш, какво правим, когато модела на данните в базата не съответства на модела на класовете в C-Sharp, какво правим? Ми ползваме тая конфигурация, ползваме тая стратегия. Мигрирай формата на базата данни. И в момента какво ще се случи? Само ще ви пусна подслушвателя, ще го зачистя, за да видите какво ще се случи. Каме контролът 5. Това, което ще се случи, ще се добави полето за данни. Опа, automatic migration, because it would... Аха, добре, трябва да му разрешим да чупи данни. Тук ми каза, бе, гледай, сега някои промени могат да са фатални, какво правим. И аз казвам много просто, разрешавам да чупиш данни. Примерно, ако изтрия една колона, това е чупене на данни. Може да... казвам ли, че може да ми повреди данните. Сигурен ли съм? Аз казах, сигурен съм. И сега ще ме ги мигрирам. Проблема, който имам един е, че аз добавих нова колона от тип дата. Обаче тя не е нова, нали така? Е, каква дата ще ми сложи за старите записи? 1 януари 1980-та? Примерно. Сещате ли се? В момента ще се измисли някаква дата. Просто ще се измисли някаква дата. Това ми каза, влизаме в базата и казваме какво мога да направя, мога да ги изтрия тия и да кажа добави ми таблиците наново. Ад. Виждате ли новата колона? Някой ми промени базата автоматично. Е така, с штрак на пръстите. Което ще го осъзнаете при големи проекти, при които имате 200 таблици и искате да добавите още 8, да видите как се мигрира това на лайв, без да щупите клиентските данни, за които хората са дали пари. Трябва ви малко опит. Така, какво се случи? Първоначално при стартиране той ме вика, я ми кажи коя е базата, имаш ли такава база? Имам, добре. Я ми кажи, имаш ли таблица Migration History? Я ми кажи какво има вътре. Тук то си прави една служебна таблица Migration History, върху която си записва общо взето формата на данните. Абе, сложно е за обяснение, но с две думи, там си пази информация какво има в базата, при ново стартиране на проекта проверява дали текущия формат на базата съответства на това, там прави една сериализация на класовете, сложно е за обяснение и в крайна сметка, лека по лека, казва Outer Schema, Select Schema, абе тук би трябвало да има някъде Outer Table и подобни. И в крайна сметка миграцията се случи и в момента имаме градовете. Естествено, два пъти стартирах програмата и два пъти ми създали София и Бургас. Нали, мога да го направя малко по-умно, ако няма Бургас го създай, ако го има неде. Нали. Това иска да ви покажа, мисля, че това ми беше всичко. Миграциите, как се прави небо и т.н. Така че, надявам се, съм ви запалил. Хареса ли ви ORM? Да! Ще ползвате ли ORM? Не! Защото не работите с данни.
Да, ако не работиш с данни, нямаш нужда от това време. При маскът не работя с графика, нямам нужда от Unity, прямо, или там от някакъв engine. И от Unreal Engine. За мен те са никаква работа не беше. Но ако пишете на хакатона, например, нещо с данни, това е най-лесният начин към 2015 година. Ако някой знае по-лесен, да го кажа. Не, може да има и други начини. Примерно с клауд базиран бекенд. Добре, въпроси? Да. Каква е дефолтност? Какво не е задаст? Или стойностите задали това ли? Ами аз нямах никакви... В ADS таблицата нямах нищо и в момента нищо не направим. Най-вероятно by default в C-Sharp е 0-ва година, 0-в месец и т.н. Това е by default. Това, което аз трябваше да направя, правилното е не да направя тук daytime, вижте, е в ADS, а трябваше да сложа това да е от тип daytime въпросително, което означава 0-во daytime. И сега го рекомпилирам, ще ми направи още една миграция и ще смени типа на 0-во daytime и тогава на твоя въпрос, какво ще сложи при старите записи, е минало. И това е вече. Нова да е тайм, да. Ето сега ще го видиш. В момента имах, къде беше диаграмата? Ако полето не е много, се цикро не има данни, поне за ден тайм не знае какво да набута веднага. Ето, от тук може да кажа, айде бе, Control R Table View Standard и той е Dead Time Arrange Tables, той е Dead Time беше Not Null преди малко. Ако сега кажа Refresh, не знам дали има, но аз знам един начин с Del и с добавяне на съществуващата таблица. Table View Standard. Allow Nulls го няма, бе. Edit. Казвам Design. Allow Nulls. Нещо не се получи. Нали каза Dead Time въпросително и казах Ctrl F5 или забрави да кажа Ctrl F5 може би. Би трябва да емигрира. F5 казвам дизайн. Трябва да разследвам. Принципно би трябва да емигрира и да го направи. Рефреш на базата ли? По принцип, когато работите в Development, има един много лесен начин. Виж, кажете, добре бе, за какво да мигрирам? Аз ще ви кажа най-лесния начин. Дел, просто дропвам цялата база и съм готов. Да, ама представете се, ако има един юзер, дето са платили и данните са им вътре. Тогава ще ви трябва миграция, иначе това работи. Просто казвате Дел и сега като рестартирам програмата, ще ми я направи на от нулата. По време на девелопмента това е по-лесният начин. Вместо да правите миграция, се чуете сега, що са щупило, ко са щупило, трите базата и тръгвате от нулата. Но вече, когато проектът е в продакшън и има данни на клиенти, не става така. Сега мога да рефрешна и да видим дали ето тая таблица ADS. Daytime не е... Е not null. Продължава да е not null. Да не би... викаш, той сигурно ми пази старо. Самия той е SQL query аналога, той е... Така. Дизайн. Еми това е било, да. Просто проработил и преди малко, просто е киширал някакъв. Други въпроси? Добре. Надявам се да ви е било интересно. Ще ви кача видео в канала на SoftUni в YouTube.